Иран почва да удря дата центъри на Амазон в Близкия изток. Какво означава това нещо, да ви обясня? 30% от интернета, облака, който се намира, намира се в сървърите на Амазон. Това означава, че възможно е банките да си загубят информация, някои от банките, защото са вътре в тези сървърите се намира тяхната информация, няма да могат да работят банките, няма да могат да работят някакви приложения. Значи 30% от световния мащаб се намира в сървърите на Амазон. Така, сега да отидем в другите новини. Тръмп почна пак да говори някакви небелици, глупости. Казва, че вече победил Иран. За 3 седмици ще разгроми целия Иран и Иран ще си капитулира. Той вярва ли в себе си, какво говори, не мога да разбера. В каменния век ще направи Иран. Обаче, какво става? Какво направил Трамп? Войната не е свършила. Армунския пролив не можа да го превземе. Наземна операция не е започнал да го прави, само говори, В щатите сенаторите почват вече да се подиграват с него. Така. Какво да ви кажа? Освен това нещо, загубил доверието и се скарал с целия Евросъюз. Вече Евросъюза не иска да помага с нищо, както се казва. И ракетите ПВО-та, който имал щатите, Пентагона, отбелязва, че вече са на свършване. Не могат да се отразяват ракетите на Иран. Така че къде е победата на щатите и Америка, не ми е ясно, господа. Така че това е за сега новините, Иначе взаимно се удрят, пак ви казвам, всеки ден се удрят, някакви сгради, хора умират и това нататък. Ако бях полезен, лайк и репост, благодаря ви.